Господин Матев, защо старозагорци и гостите на града трябва да посетят музей литературна Стара Загора? Това е въпрос, който директно предполага отговора. Защото в Стара Загора са родени, творили едни от видните български и европейски литературни творци, писатели, поети, още от възрожденския период. Петър Иванов, Хаджи господин Славов, Захари Княжески. В по-късен период вече се явяват личности като Кирил Христов, като Георги Бакалов, същевременно тяхни съдовници Георги и Илиев, който създава традицията на българският научно-фантастичен роман. Той завършвал Мюнхенската политехника, човек с голяма ерудиция. След него може да накажем, че един от приносите в нашата литература е просто отбелязал Георги Райчев с неговите великолепни творби, свързани с магически реализъм, с диаболизма въобще в европейската литература. Николай Лилиев, последните символисти Иван Мирчев и Иван Хаджи Христов, Никола Икономов, който е освен, че е актьор и писател, Дебе Митов, Димитър Борисов Митов, синът на професор Борис Митов, Веселин Ханчев. Просто имена, които създават облика на една цяла национална литература и същевременно те интегрират нашите литературни вкусови с европейските литературни вкусови. Те са колкото български творци, толкова европейци. Но една от причините да създаде такава традиция, според мен, е, че когато Стара Загора е унищожена през юли 1877 година, в голяма степен се унищожава и тази духовна, не толкова традиция, колкото този духовен статут на класическото възрожденско. И изведнъж се влизат в Стара Загора редица европейски моди, но те преминават през светогледа на нашия български поглед и принос към словото. По този начин се получава един много интересен синергизъм, една връзка между националната българска литературна традиция и европейската. И затова той Кирил Христов също споменава за този феномен. Се получава една експлозия на литературния дух и по-скоро на литературните модели в нашата литература. Знаем, че тук има изключително ценни фондови единици. Да. Нека да представите тези, които никъде друга да не могат да бъдат видяни. Ами, те наистина са много. Ами, може да видите, примерно, тук един великолепен портрет, пастел на Цветана Щелянова. Тя е рисува 1939 година Кирил Христов. Тук може да видите един орден, с който е бил награден Кирил Христов от цар Фердинанд. Този орден, само няколко души в България го имат. Той е за заслуги към духа, към науката и изкуството на България. Също може да видите, да кажем, портрета на Кирил Христов заедно с втората му съпруга Ноеми Молнарова, нали, семейен портрет. Тук може да видите маската посмъртната на Кирил Христов, която е отлята от професор Андрей Николов, непосредствено смъртта му през ноември месец 1944 година. Ноеми Молнарова веднага го извикала и, както се казва, то още е бил, не е бил истинно, когато е взета тая маска. Ето, може да видите тези издания, които са правени в Прага, юбилейни издания за 60 годишнината на Кирил Христов. Медалите, които са сечени, нали? Там и възрожденския период има уникални неща. Та машина на Кирил Христов, с която той е писал, нали, свои романи, призори в Чехия, нали, той ги е така. Тя е много сложна система, подобна на немската енигма. Но той си, също тук може да видите много картини от големи автори, които са оригинали и са правени примерно за наши писатели, поети, за Кирил Христов. Ето, това е от Емерсон, един най-великолепна графика. Тук на Борис Денев има хубави, от чешкия автор Марек, една хубава графика, която влиза в едно негово издание в Чехия. На Васил Димов, тук има други графики на Кирил Христов. На Борис Денев, нали, графики. Тук нещо уникално мога да ви покажа. Това е едно писмо, което доказва, то се знае в литературната история, но то доказва, че Кирил Христов може би е последният европейски интелектуалец, който е обявил дуел. В началото на януари месец 1915 година в едно заведение, един ресторант, един от нашите
политически лидери е говорил срещу българска национална кауза, но Кирил Христов е възпитан във военен дух, защото го отглежда като кръгъл сирак, го отглежда неговият войчо, който е генерал Георги Абаджиев. И където е бил полка, там е бил Кирхуцов с него. И същевременно той зато и го праща в Трест, военноморското училище. Но той по дух е бил много високо организиран, дисциплиниран и патриот. И той му обявява дуел публично, назначава се секунданти. И това е писмо от един поручик Мареев, който му се извинява, че за да бъде негов секундант, той с удоволствие ще приеме, но щаба на българската армия е издала заповед, забранява всякакви такива изпълнения, такива дуели. Но е много интересно. Цялата преса гръмва, той е известен. Нали? Интересуваха неща, които са неизвестни. Ето, тук може да видите някои картини, които са уникални. Например, Димитър Гюдженов е рисувал Георги Илиев като, прочим, Георги Илиев като по-млад. Някъде между 1908-1909 година, тя е една бохемска така картина в профил. Там пък Райко Алексеев е нарисувал Кирил Христов като мъченик. И тя е така озаглавена: страшните сънища на мъченик Кирил. Във връзка с проблемите, които е имал.